Да се точи с оркестъра. Виновниците на това място, християните, кръстниците. Също искам да поздрави своя баджанак Любо, Шурека Иван, за неговата съпруга Задинка и за Йотка, за неговата съпруга. Айде! По-високо. Салдия се. Капана в помие и шичиреца ca oranjeria tu te nageam whisky cola te napije ca pana tu romnie i șințireța ca oranjeria let's get see con casino te nagia con casino de jane romnie oi mangela whisky de piel voi mangela con casino te quelel voi mangela oranjeria măi te ceau voi mangela Chiucecos te quelel Hadi çocuk. Hadi. Kapanda tu romnie i șințireța Goranjeria tu te nagea me prale holi tu te nade ole holi tu te nade Kapanda tu romnie Bilisnicența to casino tu te nagea mi pare tu te nachele metale romie tu te jure voi mangela tu ce coste chele voi mangela whisky te piel voi mangela whisky te piel voi mangela ce coste chele Тига. Браво! Които са дошли, които присъстват на тържеството, добре дошли на здраве, да ви е сладко.
Едно кабаданче, това са моите кючеци. С сакса искаш? Айде. Кабаданче с сакса. Айде. Айде, машала! Коренет барабани. Айде, момчета на дансинга. Всичките. Казва шефката. А сега, пожелание, Джоджи, тук на нашия брат Венци, пожелание да изкараш цигулката. Айде, моето момче, цигулка да изкараем бързо. Добре. Значи, не го слуша главата. Духално шеро. Аре, Джоджи. Айде. За Венци. Айде. Айде. Само втория осили. Вас изтрими. Осили втория. И ми дай една висока, Джоджи, на моя мен. Една висока ми дай и осили. За Венци. За Кръстика. Не го слуша, не го слуша главата, ошеро, йо. Не го слуша главата, ошеро, йо. Ени пак яман, ошеро, буду каман, будилино. Ени пак яман, ошеро, ени пак яман, ошеро. Венци, Кръстника. Шо! Вас. Обичате уиски, дай ги тук на бара. Али, let's go, шо! Още 20 точки за оркестъра. Не го слуша главата, ошеро, йо, будилино. Не го слуша главата, ошеро, йо. Чери. Айде, Венци, айде, брат. Айде, Венци, айде, брат. Айде, Венци. Момиче, запази ми този сладък миг. Ще щитна тук и там, насякъде ще питам и няма да питам защо. Yes. И изпълнява, baby, que pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? Come on. Let's go. Y tigri-tac, yes. Айде, машина.
кучета, ще ги пусна да правят. Това са моите кучета, ще ги пусна да правят. Това е моето куче, кръстника, е моето куче, кръстника, е моето куче, кръстника, е моето куче. Не го слуша, не го слуша, главата, ошеро, йо, не го слуша, главата, ошеро, е будукал, будилино, е будукалма, будилино, Айде сега! Айде кръстниците! Шоу! Сега за кръстничката, която най-добрата шофьорка в Англия. Най-добрата шофьорка. Къде? Ето е най-добрата шофьорка. Англичанката. Карам си колата в Англия, карам си колата, правя си душа. И правя си душата, всички ги побърквам, мадафака и показвам. Кой съм аз? И кой съм аз? Най-добрият шофьор е съм аз. Това съм аз. И мадафака всичките душмани горе на кампака, ще ги смачкам. Всички ще ги смачкам. Ще им покажам кой съм аз. Чери, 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 чери. Ами венци. Да, и да, и да, и нага, нага, да, и да, и да, и нага, нага, да, и да, и да, и нага, нага, да, и да. Още 20 точки. Show! Let's go! Let's go! Айде шо! Дай здраво! Айде здраво! Дай! Айде машини! Благодари! Поздрав специално за кръстниците. За твоята съпруга. Една балада. Айде ще направим една хубава песен. Една моя любима песен на Диклюма Ири в Адиес мажор.
Haide, haide, așa! Den yaman o deve Duye murşen çaven Romalen perdilo movilo Emlenge dayako Bari ben soferni juvensam Amaro şujipe Banan güme çabe Gümlen tugone kerende Me çaven jenit gümlen Nadi klum hayri Me parvone çavesnar Na canam sokare selman Eftono desnar Ma vangi janel Sarbayar argyum me çave Barile me çave Engele dare moker Tugone kerende Mukleman emgele O srce But paroi che jane Te chave te me kentu But paroi te jane Bizi holen, bizi ki çave de ove Barile me çave, engele mandar gele Tugone kerende Akana me çave, ayman de kleman me çave Korkori te beşa Nadi klum hayri Me parmone çavestar Na canam sokare selman Ovo Eftoron estar Ma vangim janel Sarmayan ergyum me çave Varile me çave Evgele mangan Dare moker iklistile Mukleman Maşallah Maşallah Oh, tocar chica, tocar.
Jana moda me chave. Oi soy Cristile, oi me chave tare mokia. Dana. Виновниците, всички гости, цялата компания. Екшо каргили, нещо пак подобно да направим. Айде нещо подобно. Айде. Айде так съна, почвай. Сама брат за Лалио специално. Яша. Дучене. Непраленски, Лалионски. Готов ли си? Мерси, брат ми. Устилом рано, мой детова, инкавери, бичанга маге одеве. Устилом рано, мой детова, инкавери, бичанга маге одеве. Мочаво, мудар било. Скайте праставте вам на чанам, каите прастав сонте кирам, мовило ровел детаренца аракенцам, пашам ровам, ущав ровам, овдемла камерам. Кайма живото бутаро манге. Айде! Само за моя брат. За Лалио. Hadi yaşa. Ya gilisi tu ke prava. Турска работа. Устилом радом, мумуйте това,
e kaverim mange bichanga odeve o stilum rano mumui de tova e kaverim bichanga mange odeve kai mochavo mudar diho kai mochavo mudar diho Santena roba kai du kalman moviho Santena roba kai mochavo mudadio Santena roba kai mochavo les quiero va Sara Haydi yaşa Show Поздрави специално за виновниците от двете страни, за всички гости, които са уважили виновниците, за цялата ти компания. Айде, Джорджи, да направим една хубава песен. Сол номер 9. Шефката. Направете път на шефката, шефката и учете се от шефката, шефката. Как се прави дъжд от банкноти, пачки прави, не спира да работи. Направете път на шефката и учете се от шефката, шефката. Как се прави дъжд от банкноти, пачки прави, не спира да работи. Шефке бе, и с голямото сърце, на кой не помагаш, на душманите болести слагаш. Шефке бе, и с голямото сърце, на кой не помагаш, на душманите болести слагаш. Айде, шефке! За Леля Натка, колеги, внимание! За Леля Натка и Баба Мара, за двете сестри специално, да са живи и здрави. Айде! Айде, сестричките! Шоу! Косите и като брилянти,
очите като диаманти, а сърцето ти голямо, на всеки е готова да побутне рамо. Косите като диаманти, очите като диаманти, а сърцето ти голямо, на всеки е готова да побутне рамо. Направете път на шефката, шефката, и учете се от шефката, шефката, как се прави дъжд от банкноти, пачки прави, не спира да работи. Направете път на шефката, шефката, и учете се от шефката, как се прави дъжд от банкноти, пачки прави, не спира да работи. За кръстниците, за малките кръщелници, за баджанака, за дедата, за Шурика. Чичо Петко. Един хубав ключовек за компанията. Айде, колеги. Айде Версачето. И Версаче, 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 Версаче. Айде Ромален. Шоу. Айде Ангеле. Сак, сак, хоу, хоу. Яша. Ето го моето момче. Сак, сара, сара. Това е шоу, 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 шоу. Айде, Версаче, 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 Версаче. Яша. Версаче. Нежно име. Айде, Яша. Значи, това е ключека Барбалимос. Е така лекичко. Яша, цак, цак, цак. Айде ключека Барбалимос за тебе, Ицо. Ключека Барбалимос, сама, брат. Айде! Шоу, шоу, цак, цак, цак. Айде, горе, горе, горе. Айде, Романе! Хо, хо, шоу, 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 шоу. Айде, моето момче! Айде, Вегас! Ето го Вегаса! Айде, Вегаса! Победителя! Шампиона! Айде! Дай! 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 От твоите искам, от твоите хубавите! Айде! Сарап, сарап, сарапам, сарап, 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 сарапам, сарап, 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 сарап. Е сега!
право ви гриве. Шо? Бутай, дядско! Бутай, звяр! Шо? Благодарим, приятели! Значи да първа започваме с шоуто. Така. Айде, кръстника! Поднасят се даровете на кръстниците. На първо място се поднася битката. Айде, кръстник, плащай! Продължаваме с още дарове и това е вкусно изпечено агънце за кръстника. Агънцето е поднесено. Сега продължаваме с уискито. Чак Даниелс на люлка за кръстника. 10 лева кръстник, 10 лева е готово. Заслужава си за уискито, айде. Поднася се една тортичка. Айде, тортата 5 лева, 5 лева, 5 лева. 5 лева за тортата. Продължаваме с още дарове. Един стек енергийни напитки Хел. Една домашно приготвена баница за кръстницата. Пристига и мезето за уискито, суджуци и луканки. Едно пиле, една пиноколада, един стек сокчета, Queens, капи, извинявам се. Още дарове има за кръстниците и това са една тарелка сладки и кошница плодове. Един стек фанта, един стек кока-кола.
Продължаваме с още дарове за кръстниците и това са дрежки за тяхните деца, за подкръстниците. Така, за подкръстниците се поднася пиле, бутилка уиски, по една тениска. За бащата на кръстницата се поднася пиле, бутилка уиски с луканкова подкова и една тениска. За брата на кръстницата също се поднесе пиле, бутилка уиски с луканкова подкова и тениска. За Александра и за Ники пиле, бутилка уиски, луканкова подкова и един стек енергийни напитки Хел. Продължаваме дарове за дядото. Така, за дядото и за бабата се поднася една питка. Една точилка с сухи мезета, луканки, сучуци. Уиски Джак Даниелс на люка 3 литра. Една кошница с плодове. Един стек енергийни напитки Хел.
една баница и едно пиле. А сега за свекъра и за свекървата се поднасят дарове. Една питка, една точилка с сухи мезета, една баница, уиски Джак Даниелс 3 литра, една кошница с плодове, Адриана е по-лек. Един стек енергийни напитки Хел. Това е. А сега пускаме, благодарим колеги, един хубав печек на желание за всички гости. Тихо. Продължаваме с подаръците за кръстниците. И това са за тяхните дъщери 3 гривнички златни. Може да ги отворите. Камерата да ги заснеме. Спокойно. Айде, аз ще ти помогна. Гривничките са еднакви. Ами личи си, че грамажа е голям, да ти кажа, така че... Така, паричната стойност на едната гривна е 1000 и... За трите 1300 лева. Да. Важен е жеста. И още подаръци имат на стойност 500 лева. Това е. Кючека продължава. Продължаваме песента "Айде кръстника". Този ден прекрасен, вие сте кръстниците. Ще ядем, ще пием, пак ще се напием. Този ден прекрасен, вие сте кръстниците.
Хайде за кръстниците специално. За менци. Хайде кръстника, хайде кръстичке, този ден прекрасен, вие сте кръстиците. Хайде кръстника, менци, ти си кръстника, този ден прекрасен, ти си кръстника. Ще ядем, ще пием, пак ще се напием, този ден прекрасен, вие сте кръстиците. Ще ядем, ще пием, пак ще се напием, този ден прекрасен, вие сте кръстиците. Хайде, венци, хайде, мопрал. Ето ги гилама, и așa me kirmeake, e kraljica kej. O maro krështene, o ka gjera maro malin, ka gilama me praleske. Dacă și-ai bruda. Haide, venți, haide, brava, e dughigina, dughigila baba, mi-ale senso, per nama româneu, dughigila baba, alihididene, lilek, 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 haide, be, romale. Seriat Martati. I tazi noște pia, să-ți moite bratea, Naka gilama, mi palenge, e supena maromane. Yamana haydi haydi krustik, duki gilama, amar edeksize, dikena, naşti beraber bak, naşti teresen bak, somay gilama, me perak terena, ome fazer. Știți cu Simon, Odiko i ništo ne vzimam, no nam se kisam dam. I prijatelji imam, no večer neki viždam. Telefonite ne digam, i on zaviste zaspivat, no parata znaju bićam. Sam smelija čovek, i srce koga to imaš, imaš i kasne. Znaj parata običam, samo smelija čovek, i srce koga to imaš, imaš i kasne. I pari, zato to, milioni ne davam za moja ta žena. I srce, i duša, i života si davam za mojite deca. Hajde, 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 je sopena maromale, bas, i bas, i bas, neka, ne. Adide, adide cine, bas, i bas, alelelele, adide, adide cine, adide, maste, adide, adide cine, adide, i maste.
Yes, yes. Я ще... Колеги, благодарим. Я пуснете песента за кръстника. И най-готината кръстничка. Аплодисменти! Браво, браво, браво! За всички гости, цялата компания. Айде! Бокс! Бокс! Цяла година кръщене сягаме, а пак кръстниците търпение нямате. Колко години чакахме този ден да дойде, кръстници да ни станете, децата ни да кръстите. Яш кръстник пи, тебе ти е ред, тебе ти е ред, да си най-отпред. Айде кръстника, айде кръстничке, този ден прекрасен, вие сте кръстниците. Айде кръстниците! Айде кръстниците! Оригинално темпо, Джочи, оригинално. Цяла година кръщене стягаме, а пак кръстниците търпение нямате. Колко години чакахме този ден да дойде, кръстници да ни станете, децата ни да кръстите. Айде кръстника, айде кръстничке, този ден прекрасен, вие сте кръстниците. Яш кръстник пи, леко се напи, а утре щом се съберем, ще се напием пак и пак. Айде сега, шоу! И 20 точки за оркестра от шефката. Айде кръстника, айде кръстничке, в този ден прекрасен, вие сте кръстниците. Яш кръстник пи, леко се напи, а утре щом се съберем, ще се напием пак и пак. Отново същата песен. Айде, само плюс темпо едно, плюс едно. Същата песен продължава за кръстниците. Пожелание на шефката, сейбийката на тържеството. Ай, бокса. Цяла година кръщене стягаме, а пак кръстниците търпение нямате. Колко години чакахме този ден да дойде, кръстници да ни станете, децата ни да кръстите. Яш кръстник пи, тебе ти е ред, тебе ти е ред, да си най-отпред. Айде кръстника, айде кръстничке, този ден прекрасен, вие сте кръстниците. Айде шоу!
За най-годните, за най-прекрасните кръстници. Най-готини. Айде! Шоу! Цяла година кръщене стягаме, а пак кръстниците търпение нямате. Колко години чакахме този ден да дойде, кръстници да ни станете, децата ни да кръстите. Айде кръстника, айде кръстничке, този ден прекрасен, вие сте кръстниците. Яш кръстник ти, леко се напи, а утре щом се съберем, ще се напием пак и пак. Дай сега! Шоу! Още направа Тони, Яша Тони, за кръстниците, за сестрата, за сета специално, Яша Тонка. Айде кръстника, айде кръстничке, в този ден прекрасен, вие сте кръстниците. Яш кръстник пи, леко се напи, а утре щом се съберем, ще се напием пак и пак. И продължаваме сега. Една истинска песен, брат ми, за тебе. Айде! Шоу! Айде за кръстниците, за кръстника и за всички гости, всички приятели, за цялата фамилия на кръстника, на кръстничката. Айде Тони, Яша Тони. Темпо плюс едно. Всички чувам, че за мен говорят, а пред мен на приятели се правят. Няма ги вече истинските хора, малко станаха, на пръсти се броят. Всички чувам, че за мен говорят, а пред мен на приятели се правят. Няма ги вече истинските хора, малко станаха, на пръсти се броят. На пръсти се броят. Истина е. Всички гледат да те мачкат и уж на усмеха ти се радват. Радват се, че си добре. Още 20 точки с оркестъра. Всички гледат да те мачкат и уж на усмеха ти се радват. Радват се, че си добре, а по-добре от тях да не си. И сега, от кръстника за виновниците и за малките кръщоници. Айде, Яша! Като казва вече, че винаги ще бъде тяхната опора, тяхната сила и винаги ще помага. Айде! Всички чувам, че за мен говорят, а пред мен на приятели се правят. Няма ги вече истинските хора, малко станаха, на пръсти се броят. Всички чувам, че за мен говорят, а пред мен на приятели се правят. Няма ги вече истинските хора, малко станаха, на пръсти се броят. На пръсти се броят, броят. Всички гледат да те мачкат и уж на усмеха ти се радват. Радват се, че си добре, а по-добре от тях да не си. Всички гледат да те мачкат и уж на усмеха ти се радват. Радват се, че си добре, а по-добре от тях да не си. И Яша! Така. Благодаря, колеги. Ръката дам.